Какви са опасностите за България, ако падне забраната за внос на украинско зърно, питаме Христо Проданов от БСП. Добър вечер и добре дошли. Здравейте, благодаря. Утре ще си слуша земеделският министър. Искате да чуете неговите аргументи, защото той май не е много съгласен с това, което готви кабинета. А това всъщност е определящо за взимане на едно правилно решение, защото този въпрос е въпрос, в който трябва да има анализ, кое е по-добре за България, което е свързано основно с интересите на хората, на производителите, така че цените на хляба, на брашното, на фуражите, да бъдат на олиото, да бъдат по-ниски за българските потребители. И за да вземеш информирано решение, трябва наистина да изслушаш министъра, който да направи този анализ, да покаже какви са цифрите, за да може наистина да сме полезни, както казах, най-вече за българските граждани и за тяхното благосъстояние, т.е. по-евтини и достъпни цени на тези продукти, защото те са от първа необходимост. Това, което направи впечатление днес, е, че сутринта по една от телевизиите министър заяви, че не е съгласен с това, никой което не му бил казал, че това ще се гласува в Народното събрание. Ами, това каза министър. Ма вижте, и това също е правилно, защото това е работа на Министерския съвет. И когато нещо се вкара, такова решение се вкара в Народното събрание, т.е. правителството не поема отговорността за своите действия, това се нарича колективна безотговорност. И точно поради тази причина, тъй като те не си вършат работата, която са призвани да вършат, и това е възложено на Народното събрание, ние за да вземем компетентно решение, трябва да изслушаме данните, които ще ни съобщи министъра на земеделието. Затова бяхме толкова настоятелни и днес в пленарна зала. Той наистина да приеме и да бъде изслушен. Той заяви желание, че иска да бъде изслушен. Така че от това по-логично решение няма. А чухте ли аргументите на премиера Денков? Той каза, по този начин ще се намали цената на хляба. И не само цената на хляба. Ние мислим тук за България, за българските граждани, тези с ниските доходи. Вижте, това е много добре и звучи много добре. Но то не мислим само за зърнопроизводителите, на които даваме 3 милиарда близо. Естествено, а те казват, че не им даваме пари. Естествено, това моля ви Денков. Се, напротив, от тези, особено тези, които са едрите, така наречените зърнари, те са достатъчно добре подплатени с субсидии, европейски средства и български средства, така че най-малкият проблем са ни така наречените зърнари, но в интерес на истината, освен тях, има и много малки производители, има много земеделски кооперации, има хора, от които това се изхранват, това издържат семействата си. Другото, което е важно, както казах, това е как това ще се отрази на цените на продуктите. Според Денков ще се намалят цените, ако падне тази забрана. Според Денков или според който и да било друг, ние не приемаме такива аргументи, ние приемаме единствено и само аргументи, подплатени с цифри и с реални резултати, това как ще се отрази най-вече върху потребителската кошница и върху българските потребители. Така че това ще се определящо за нашето решение. Продължават цените да растат нагоре, защото те растат, господин Проданов. Точно така. Ами ако продължат да растат тези цени, те казват, ако продължаваме да не внасяме украинско зърно, тези цени ще растат, а сега ще паднат цените. Ние сме загубили 146 милиона. Каза това днес, не е Асен основното Василев, нещо, което определя цените. За това ви казах, че искаме едно конкретно изслушване с конкретни въпроси, цифри, данни. Какви конкретни въпроси утре ще зададете на земеделския министър? Еми, казах ви как се определя цената, каква е цената на зърното, най-добро при ситуация, че има внос от Украина, и при ситуация, че няма въпросния внос от Украина. Ако трябва това да бъде продължено, то трябва да бъде продължено. Това е. Вие ще подкрепите ли протестните действия на зърнопроизводителите, защото те казаха, те първо ще протестираме? Ами това също мога да ви отговоря, след като чуем анализа, който ще ни бъде представен. На този етап нямате отговор на този въпрос ли? Точно така. Защото ако допуснем, че Европейската комисия в петък реши да удължи мораториума, има и такава възможност. Точно така. Видяхме какво направи Унгария. Също може да вземе решението вместо България, както много пъти, между другото, се е случвало. Какви са основните ви притеснения? Казвате, не говорим тук само за големите зърнопроизводители, които взимат пари от държавата, и то не е малко, защото и днес разбрахме, 3 милиарда не са малко пари. В същото време хамбарите са пълни, много добре знаете.
Ами, отговорих вече на този въпрос. Кое ще бъде определящо за взимане на нашето решение? Добре, по-конкретни ще бъдете в утрешния ден, когато си зададете въпросите на земеделския министър. Така ли, господин Проданов? И той ни даде съответните обосновани отговори и цифри. Той според вас, дали ще си подаде оставката? Днес го призовахте за това, ако не е съгласен с решенията на Денков. С решенията, ако щете, дори на комисията в Народното събрание. Ще има един основен принцип. Ако министър в дадено правителство не е съгласен с това, което правителството взима като решение в неговия сектор и парламента взима управляващото мнозинство, което подкрепя правителството, взима решения, които са в разрез с неговите разбирания, най-нормалното нещо е министър да си подаде оставка. Най-достойното нещо е това. Добре, а утре БСП конкретно ще реши дали да подкрепи протестните действия, които се готвят от зърнопроизводителите. По една проста причина, че това, което ние правим и се опитваме да правим, да взимаме наистина информирани решения, така че те да бъдат в полза на българското общество. А изненадани ли останахте от това решение толкова бързо на комисията? Не, то е поредното доказателство, че правителството очевидно защитава и всъщност не защитава български интерес. Това е правителство пионка, което вероятно защитава поредното наредено им от посолството действие. Господин Проданов, ще имате ли 2 седмици ваканция преди местните избори? А пък трябва да гласувате ни важни закони. Такива са заявките от управляващото мнозинство, така че не е изключено това да се случи. Като цяло нашата принципна позиция е, че парламент трябва да продължи да работи, защото, както казахте и вие, има изключително много закони, които трябва да бъдат приети, важни закони по ПВО, по плана за възстановяване. Между другото, октомври, ноември месец, това е бюджетно време, тогава се обсъжда бюджета на първо и второ четене, защото то определяш за политиката през следващата година. Така че принципно нашата позиция е, че парламент трябва да бъде да работи, за да може да свърши своята работа. Другото, което е, все пак местните избори са по-различни, те са национални. Вие сте против тази ваканция ли, господин Проданов? Точно така. И искате да предложите да няма ваканция, въпреки че те искат да е 2 седмици ваканция управляващите на коалицията. Така че каквото решат, те ще го приемат. Вие ме питате за нашата позиция. И аз ви казвам каква е позицията. Вие сте против да имате ваканция преди местните избори. Позицията, според мен, трябва да бъде наистина национално отговорна. Защото основната заявка е за ударно да се гласуват закони, ама да не се получи така. Вие гласувате нещо, после го преправяте. Кои закони се предлагат да се приемат? И какви са резултатите? Тези 13 закони. Ама вижте, вече ние имаме 3 месеца правителство. Нали виждате какви са резултатите? Те са очевидни. Как? Те са очевидни. Как ги разчитате тези резултати вие от левицата? Ама то не е въпрос на разчет, то е въпрос на виждане. Какво стана за 3 месеца реално, което се случи, което е очевидно за всички, което наистина сбъдва това, което се чуваше в записа на ПП-тата на тяхното събрание. Главният прокурор, който по едно време стана неудобен, беше сменен с удобен. Барселона гейт беше приключено, беше прекратено. Да, това, което каза днес госпожа Нинова от трибуната. Бойко Борисов вече е по-чисто, помина сълза. Пеевски е водещ законодател в българския парламент и всичко това с любезното съдействие на ПП и ДБ. Нали това е така? А иначе да бъда и малко по-конкретен с законодателството, което се е случило, за да видите за какво става въпрос. Ами, днес имаше законопроект, внесен от БСП, който касаеше намаляване, т.е. освобождаване от данък върху труд най-младите хора до 26 години. Тоест даваше възможност... Това е една стара идея на БСП. Да, която ние отново настояваме да се случи и това сме убедени, че рано или късно ще се случи. Какво се случва в залата? Ми залата празна, управляващото мнозинство ги няма. По кюшета и по кафенета. Дебат никакъв. И си правя на базата на и на фона на ужасяващата демографска криза, която е в България. И си правя сравнение с това, което беше в пленарна зала, примерно когато разглеждахме въпросите и проектите за решение за даване на БТР-ите за Украина или оръжията за Украина. Ми ние тогава бехме като в украинската рада. Едни темпераментни изказвания, едни реплики, дуплики. Защо? Когато защитавахме, когато беше решението за проекта за самолетите, които трябва да получим някого. Ми тогава бехме като в Американския конгрес.
пак едни темпераментни изказвания в защита на това, което казвате, трябва да се случи. Казвате, дневния ред на управляващите, не е дневния ред на хората. Когато днес в българския парламент ви давам... Когато днес в българския парламент ви давам един конкретен пример за това, как да се повиши благосъстоянието на младите хора на фона на тази демографска криза в България, управляващото мнозинство ги няма в залата. Да направят едно изказване. Кой задава дори дневния да е против, ред да в Народното събрание? Ето днес чухме от Певски, че вече е дошло време да се сменя състава на Висшия съдебен съвет. Певски го задава дневния ред. Вие си отговаряте. Той ви отговаря. Аз затова ви казах. Певски е водещ законодател. Борисов е по-чист от помина сълза. Какво по-хубаво за ПП и ДБ и техните избиратели от това? Ще се включите ли в разговорите за конституционните промени? Те ще започнат, чул го Чулаков, след 6 октомври тези разговори. Ние винаги сме били отворени да се включим в каквито и да е разговори. Истината обаче е, че тези разговори и изобщо генезиса за създаването на това правителство. Значи правителството беше създадено единствено и само истинската причина за създаването на това правителство да бъде изпран Борисов, както ви казах. А причините, които бяха изтъкнати от сглобката, бяха примерно промени в Конституцията, съдебна реформа. До сега от съдебната реформа какво имаме? Сменихме Гешев с Сарафов, защото Гешев стана неудобен. Нещо друго имаме ли? Ще сменяме националния празник. Не работи механизма за разследване на главния прокурор. Крум Зарков в нашия ефир миналата седмица каза, нарочно го бламират народните избраници. А това, както ви казах, е с любезното съдействие на ППДБ, които сдаваха съвсем други заявки по време на предизборната кампания. Уж бяха социална партия, а днес, когато гледаме този въпрос, който ви казах, ги няма в залата, за да ни подкрепят. Точно обратно гласуват против. Тогава като опозиция какво ще правите? Това, което прави на опозиция. Вот на недоверие. Говорите отдавна за това, но нямате решение все още. Нямаме решение, иначе мотиви и теми, колкото искате. Скоро ще го видим ли или след местния вот? Не сме взели решение кога и по коя тема точно ще бъде вота на недоверие. Но ще го има като тема и идея. Но със сигурност ще инициираме, защото те го заслужават. Както казах, последното, което защитава това правителство и това мнозинство е български интерес. А с чия подкрепа очаквате да мине този вот на недоверие, ако изобщо мине? С партиите, които заявяват, че са опозиция. Възраждане, Има такъв народ. И надявам се, част от ПП-тата, които най-сетне да им стане неудобно от това, че са излагали български техните избиратели. Очакват от Продължаваме промяната да ви подкрепят. Ако имат достоинство, трябва да ни подкрепят. Пак и те интересна вече свърших... те за господин пак Проданов. Те вече свършиха работата, за която беха в правителството. Ето, казах ви Бойко Борисов. Чакайте, те първа конституционни промени. Ремонт на службите. Това изисква много време. Това, вие казвате след местния вод. Това, както ви казах, беше бля-блято за съставяне на правителството, за да може да бъде изпран Борисов, но вече работата е свършена. Защо отнемат службите от президента? Ами трябва тях да ги попитате. А вие си отговаряте сигурно на този въпрос, защото той е важен, когато говорим за сигурност. Вижте, истината... То говорим за национален приоритет. Винаги. Това е правило, законодателството. Когато променяш и правиш закони за или срещу някого, то никога е нетрайно и винаги се обръща срещу тези, които са го направили. Истината е, че... Така работещи като структура службите и възможността президента да има определено влияние на тях е принципа власт, власт възпира. Тоест не може всичко да е в ръцете на един човек. Наистина Радев прекали, погази всички правила и норми по време на управлението с неговите служебни правителства. Назначаваше си правителството, което той е назначил, му предлагаше, той назначаваше и подписваше указ, което е еднолично управление. То е ясно. Но ние трябва да се опитаме да избягаме от това, а не да прехвърлиме едноличното управление в правителството, което е то. Защото, вижте и другата логика. Правителството всъщност разпределя основните средства, обществени поръчки и така нататък. Тоест ресурс. И не може службите да са изцяло подчинени на правителството, защото... Няма ли да бъдат по-политизирани службите по този начин? Това е един от рисковете. Другия риск е, че аз ако съм ви назначил някъде, вие ще ме разследвате ли? Може би не. Категорично не, това ще конфликт на интереси най-малкото. Точно поради тази причина
Казвам, че е грешен подхода да се прави законодателство срещу някого или за някого. Така се прави 30 години повече в България. За определени хора, срещу определени хора. И за щастие, бащите на сега действащата конституция са били достатъчно мъдри, така че да създадат такива текстове, които да преведат България вече 35 години през много политически бури и неспокойни времена. И когато, между другото, когато се правят конституционни реформи, те се правят в спокойна политическа среда и от мъдри хора. В момента нямаме нито едното, нито другото на лице. Тоест, хората, които в момента са се нагърбили да правят промени в конституцията, не са мъдри. Напротив, те излъгаха своите избиратели, за да се докопат до властта и да направят сглобката, която в момента ни управлява и ще прави промените в конституцията. И времената, политическите и вътрешно-политически, и външно-политически, са много нестабилни. В такава среда не се правят промени в основния закон. Господин Проданов, преди местните избори в каква кондиция е БСП? Има ли напрежение в червените редици? В добра кондиция сме. Има различни кандидати, което е добре. Всъщност показва, че имаме добър кадрови потенциал. Както знаете, в момента върват номинационната фаза, изборите за различни кметове на кметства, на общини и така нататък. На какъв принцип? В смисъл как, на какъв, на какъв принцип? Принцип вървят тези номинации? Как избирате хората, които ще ви бъдат кандидат кметове? Според устава на БСП, основните партийни организации правят своите предложения. След това има общински, градски, областни конференции, на които тези кандидати се избраните се избират кандидатите и след това те се утвърждават от Националния съвет. Между другото, миналата седмица утвърдихме повече от половината община, 160 кмета и листи общински, вече сме ги утвърдили. Официално името на Ваня Григорова, кога ще го чуем? Тази седмица. Има ли шансове за София? Да стане кмет ли? Смятам, че има шансове, особено на фона на това, което ни предлага ГЕРБ още от същото и сглобката. Не знам какво ни предлага ГЕРБ или ви имате информация? А според вас какво означава ГЕРБ? ГЕРБ е Бойко Борисов и неговите схеми. Добре, много ви благодаря за този разговор. Така че лицето, което ще бъде предложено за кмет на София от ГЕРБ, няма никакво значение, как се казва. Схемите ще продължат по стария начин, по който са били и досега, по простата причина, че там нормите и законите следват повелята на вожда. Благодаря ви, до нови срещи. Благодаря ви. Христо Проданов от БСП пред Дания Тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.